Към темата в тази част на предаването, посланията на Европейската комисия за дигитализация на всички сфери на социално-икономическия живот се чуват добре и в България, основно в частта на планираните суми. Има и множество изказвания на политици и медийни публикации, които ни пращат или в едната, или в другата крайност. От България има най-бързия интернет в Европа, до за електронно управление се дадоха 1,5 милиарда лева и още е в началото. Това пише в увода на най-новия си анализ Веселин Илиев, главен директор, външно икономическо сътрудничество в Българската стопанска камара. Изследването е фокусирано върху дигитализацията на публичното управление, държавно и общинско, и на бизнеса в България, независимо от неговия размер. Какви са изводите и с какви темпове се развива дигитализацията у нас, ще коментираме с Веселин Илиев. Здравейте, благодаря, че се присъединявате към нас. Добър ден на вас и на вашите зрители. Само преди да поговорим за дигитализацията, нека обсъдим едно предложение на БСК – предприятията да бъдат освободени от данък върху печалбата през 2021 и 2022 година. Приходите от корпоративен данък обаче са едно от основните пера в държавния бюджет. Формират 7,6% от данъчните приходи. Как ще се реализира тази идея на практика? Всъщност идеята, поне за мен, е много добра, защото вместо да се оставя на държавата да играе преразпределителна роля, която винаги може да предизвика някакви въпросителни, предприемачите сами решават за какво да използват парите, които те са генерирали. Ако една част от мерките, които сега се прилагат към фирмите, за съжаление отиват не по предназначение при фирми, които нямат изобщо обороти, назначения и така нататък, и имат доста злоупотреби. Ако това предложение се приеме, фирми, които нямат обороти и не са генерирали печалба, съответно нищо няма да получат. По-чист подход, по-ясен подход от този, аз наистина не мога да си представя. И обратното. Фирми, които работят много, генерират печалба, като бъдат освободени от данък печалба, един вид ще бъдат и наградени заради това, че работят и не лъжат. Как обаче ще бъдат компенсирани тези 2 милиарда и 700 милиона лева по-малко в хазната, ако се отменят тези данъци за следващите две години? Това е кумулативна сума. Тя може да бъде компенсирана, като просто по-малко пари се раздават от джипката. Добре, да преминем и към темата за сравнителното изследване на дигитализацията. Използват ли българите дигитални канали за комуникация, получаване на информация и обмен на документи с публичната администрация? Краткият отговор е да, но недостатъчно. По-дългият отговор е, че дори се наблюдава известен спад през годините в комуникацията между граждани, фирми и администрация. Пикът е бил някъде около 2010-2013 година, след което има един спад. В момента сме в едно такова стабилно ниско състояние. Ако това е някакво утешение, само Румъния е след нас по този показател. Разбира се, причините са комплексните. От много неща зависят. Ако се започне още от семейство, образование, много са факторите, за съжаление, не може лесно и бързо да се реши този въпрос. Но трябва да бъде решен, тъй като бъдещето на обществото, в което живеем и с което сме заобиколени, е в посока дигитализация. И в последните години много сериозно се инвестира и се говори в посока предприемачество. Достъпни ли са обаче онлайн публичните услуги, необходими за стартиране на бизнес? И къде се нарежда България по този показател? Точно по този показател стоим горе-долу добре. Така, една от основните причини, които изтъква методологията този показател, е, че България, голяма част от услугите са достъпни във връзка с стартирането на бизнеса, достъпни на английски език, какъвто не е случая, да кажем, с Полша, с Румъния и в някои други държави. Това, което аз представих като един преглед на състоянието, разглежда 12-те държави от Централна и Източна Европа, приети след 2004 и 2007 година
включително Хърватия в 2011, ако не греша, беше приета. Тоест не обхваща целия Европейски съюз. Имаме и средните данни за Европейския съюз. Базата данни е огромна. Там могат да се видят различни... По различни критерии може да се направи проучване. Например, в частта бизнес съм много огорчен, че една четвърт от българските големи предприятия имат назначени IT специалисти, които имат отношение към процеса на производство или на реализация на това, което произвежда фирмата. А при средните фирми още по-малък, около една пет. В образованието много изоставаме. От 2012 година България не предоставя информация за наличието на компютри в училища. На предпоследно място сме, доколкото се спомням, по интернет страници на училищата, които да могат да се ползват и за някаква комуникация. Има много-много какво да се работи. Времето ни притиска, защото дигитализацията не е просто един хубав лозунг. Света върви в тази посока. И както една голяма част от българските предприятия са свикнали да чакат да получават поръчки отвън за да произвеждат и да предоставят стоки и услуги. Индустрия 4.0, която не просто чука на вратата, а вече е навлязла в много други държави, ще елиминира такъв тип доставчици като българските, които нямат свой продукт, които не прилагат маркетингови подходи. А това е много тревожно. Това може да ни упрече да си останем на най-ниското стъпало с минимална добавена стойност на това, което правим. А пандемията от COVID-19, която наложи бързо дигитализиране на част от процесите на бизнеса, може всъщност да окаже позитивен дълготраен ефект? Определено оказа вече позитивен и дълготраен ефект в частта комуникация с администрация. Училищата още е спорно, доколко успяват да се справят с онлайн обучението. Още повече чувам, че не са намерили решение за прости неща, като това електронните устройства, които се раздават, да не се препродават в последствие. Между другото, преди 2-3 седмици ми попадна едно запитване от Португалия, където подготвят масово навлизане на еднотипни електронни устройства в училищата. Мини-компютри, които обаче те не могат да бъдат с много проста команда по онлайн. Те могат да бъдат блокирани, те не могат да бъдат ползвани за нищо друго, освен за учебния процес. И това не е чак толкова сложно нещо. Защо не го направим и ние? Ако поговорим още малко за дигитализацията в корпоративния сектор, кои са основните технологични и софтуерни продукти, чрез които можем да измерим това дали един бизнес е добре дигитализиран или не? Източникът, който ползвахме за този преглед, разполага с доста различни критерии. Аз избрах два. Единият е софтуер за планиране на ресурсите на предприятието и другият е софтуер за управление на клиентите. За съжаление и по двата критерия България е доста надолу в Европейския съюз. Предприятията изглежда не чувстват потребност да ползват такъв тип софтуер, който не просто помага и облегчава процесите, той поевтинява крайния продукт. Това някак си не се разбира. Нещо повече, софтуерът за управление на ресурсите е изключително необходим, за да може да се правят правилните калкулации на продукта, който идва, да кажем, по поръчка, не е някакво стандартно серийно производство, което се прави от месеци и години. Ние се сблъскваме с парадокса да фирми да калкулират по някаква обща схема продукти при... Има някакво запитване, което дойде, например, от чужбина, тъй като аз основно с чужбина, с чуждестранни фирми се занимавам и връзките между чуждестранни и български фирми. Пристига запитване, българските фирми не могат да направят точна калкулация, ползват някакви
такива закръглени модели, при което стават неконкурентоспособни. За съжаление, много, много поръчки от чужбина ние изпускаме, просто защото не можем да си направим калкулацията. Използват ли поне българските бизнеси пълния потенциал и функционалности на интернет страниците си? И да, и не. Много фирми разбират смисъла и логиката от това интернет страницата да бъде работен инструмент. Не просто някакъв вид реклама, която информира обществеността за съществуването им, а нещо, което им помага, което спестява човешки ресурс, облегчава работните процеси. Има такива фирми, но има и други, които смятат, че интернет страница или даже само Facebook е достатъчно, за да присъстват в дигиталното пространство. Добрите фирми имат различни форми за комуникация, диалог през интернет страницата. Дори не говорим само за случаите на онлайн продажби, което така сравнително масово в България, въпреки че и по този показател като цяло изоставаме, но поне интернет страници за онлайн продажби в България има немалко. Има нормативни пречки пред плащанията и затова плащанията се извършват по някои остарели методи, но това е друга тема, която сега може би не бива да засягаме. А особено впечатление също така в медийни публикации, в политически изказвания прави широката употреба на термина дигитален хъб, без да се дават точни определения за него. Какво разбирате вие под дигитален хъб и може ли България да бъде такъв? Ще дам един пример. Преди 2-3 дни си направих труда да проверя колко дигитални хъбове има в Африка. Оказва се, че в Кения има 4 дигитални хъба. Но нито един суперкомпютър. У нас масово по дигитален хъб се разбира да има някаква сложна компютърна техника някъде. Дали се използва, дали не се използва, отделен въпрос. В случая София Тех Парк е емблематично положението. Суперкомпютър, който не се натоварва. Дигиталният хъб са хора и процеси, които ги свързват, които дават ново качествено ниво на крайния продукт с много високо добавена стойност. Дигиталният хъб не е това да имаш един суперкомпютър, някъде заключен и да чакаш някой да ти даде поръчка, за да се случи нещо. В този смисъл няма никакъв шанс, както съм чувал от български политици да казват, че София станала дигитален център на България, че ако не и на целия Югоизточна Европа, целия регион. Това не е факт. И няма да стане факт, ако не разберем, че хората са това, което дават стойност в процеса.